И здравейте хора, аз съм Иванораптор БГ и днес ще ви покажа, както в миналия видеоклип, прочетох коментара, Евгений Иванов ми каза да направя кухня, но и днес ще ви покажа и едно интересно нещо. Решил съм вече във всеки видеоклип да покажа нещо интересно за Майнкрафт. И сега започваме. Това е кафе машина, виждате, кофе и чоклет. Това са рафтове. Имаме тук мивка. Тук има качка. Тази сам съм си я измислил. И плюс това работи най-доброто. Защото си е важно да работи. Поне според мен. Хем да е красиво и хем да работи. Тук имам един хладилник, но кой ли не знае как се прави хладилник. Тук съм се сетил вече за един фризер. Не се чудете как са станали така нещата. Разбрах и Ivy Gaming в онзи епизод за FNAF 3. Виж, не билше Redstone точове, левари. Ето, виждате? Спуснато. Дигнато. И съм го сложил така, за да се отваря и затваря. И не съм се сетил много. Опс. И не знам какво ще да показвам, но за кухня, но сега ще преминавам в следващото интересно нещо. Както виждате, имам чак до 228-мия блок санд. И вижте какво ще направя. Разбрах, че ако чупите падащи предмети и те направите, тръпвате санд. Виждате? Интересен начин е свършен. Ама както виждате, събрах около 5 санта. Има и за това ще бъде този видеоклип. Като се замисля и може и още едно нещо да покажа. Но трябва да сте на Survivor, за да се получи. Не! За малко да се изтрия този сървър. И добре виждате, като сложите Alvin и вземете примерно 9 неща. 10, 11, 5, 8, 9. И го преименувате, ще видите какво ще стане. Нямам никакви левели. Ще ви кажа, че ако вземете 9 неща, преименувате ги тук и като го вземете, ви се получава
един добър трик, който е безкрайни диаманти, айрон, голд, емералд. Въжи майче за всичко. Но не съм сигурен дали става за книги и така нататък. И заради това реших да направя нещо друго. Ей сега ще... И добре хора, вече се върнах. Както виждате, до някъде съм взел тук кейкове. Разбрах, че ако подходите с едно отхапване от кейкове, виждате, но това са си до някъде стълби. И сега си нямам представа какво още да правя. Зато и довиждане, харесайте, абонирайте се, споделете и изразете в коментарите какво мислите за този видеоклип и довиждане!